по два ножа, един в центъра. И последния в средата, в центъра. Добре. Последния в центъра. Една права линия в този край. Започвам отдолу нагоре. Да, правата линия е идеална. Това се упражнява. Започвам отдолу нагоре. Ще влезем вътре. Добре. Ще подреда ножовете в центъра на дъската. Това е още едно упражнение. Сега ще ги подреда отново. Долу-горе, долу-горе и един в средата. На упражнение за различните, за различни посоки. Започвам долу, в края. Долу. И в средата. Случва се някой път да не се получи. Още веднъж в средата. Добре. С гръб към дъската от разстояние 2,5-3 метра. Подреда в центъра. Добре. Подреда в центъра на дъската. Добре. Точно в центъра.